Здравейте! Днес ще се запознаем с една много интересна тема и това е темата за входящ контрол на суровини, допълнителни спомагателни материали и така нататък. Всичко, което влиза във вашето предприятие или търговски обект или заведение за обществено хранене, трябва да бъде придружено с търговски документи, стокови разписки или, така общо казано, документ за произход и безопасност. Също така те трябва да отговарят на нормативните изисквания на законодателството и при приемането на храните задължително се извършва преглед на всяка една доставка от отговорник по програмата, като отговорникът проследява дали това, което е изписано на етикетите на доставките, отговаря на съдържанието във вашия търговски документ. Много често се случва, получавате една стока с една партида, но в същия момент в търговския документ не е изписана същата партида, което не е добре, затова трябва да се обърнете към фирмата да ви издават точни документи за доставки. След приемане на всичките доставки ги отправяте за съхранение на подходящите за целта места. Водят се записи в дневник за входящ контрол. Преди това трябва да сте изготвили един списък на доставчиците, като предварително също е хубаво да си извършите оценка на доставчиците и там, където доставчиците често бъркат или изпращат невярна информация в документите, може да ги откажете или да си развалите отношенията с тях. Надявам се да съм ви била полезна. Желая ви приятен и ползотворен ден.